Искус, дарява 50, 100, пуф-паф. Продължаваме, Аликоса! 150 лева дарява, какво желаеш? Мисасо и дала 50 лева, какво желаете? Стопак! Благодарим ти, Осман, да сте живи и здрави. Мобай Содурес дарява 50 лева. Ферея.
nasilja, ovaj žlajk ju čeka konkurencija. Ajde, ovo si, si. Дарява 20, 40, 60, 70, 80, 90, 100. Thank you.
Продължаваме. Осюлиман, опал, дарява 50 лева. Ферия. Само за Сулейман специално поздравя най-красивото на семейство, всички приятели, Яша Сулейманче! Конкуренция! Али с мой брат, с Илкер, продължавай също! Али конкуренцията и певицата да играе заедно с нас! Идват едни пари тук за музиката. Абе, колеги, продължаваме най-новият концерт. Драми и закони, който излиза преди една седмица, има го на YouTube.
Селюман да сте живи и здрави със семейството си. Дета музиканти. Саокио чеки манге са. Бомба. А ти си бомба. Секси бомба. Thank you.
Магриш, дарява 50 лева. Обратно, айде, той даде. Какво желай? Вердюга. На кристали новия. На От Маглиш да са живи и здрави, какво желай? Долината на вълците, ари бай! Долината на вълците! Айде, шако!
оркестра. Благодарим ти, Шако, да си жив и здрав. Орискос, даря 20, 40, 60. И така, продължаваме рискоса. 80, 100, 120. 207 килия. Изправи ми майко, седи му се бле, да си купя майко, си ще ракия, майко. Oh,
što ste. I tako prodalžami. Ariskosa. 140, 160, 180, 200 лева дарева да е жив и здрав. Какво желаеш, Рис? Чека китара.
И така продължаваме с кума. Сто и двайси. Сто и четириси. Сто и шейсе. Какъв кючек желаеш? Шипка. Thank you.
Thank you.
600 лева. Кючек автомат. Продължаваме. 420 и 40 и 60 и 80 500 лева. 520 и 40 60 560, какво желаем? Айр, Джана, кидавай палатка, Оману. 600. Ала, кидавай торта.600 лева. Какво желаем? Долината на вълците. За всички присъстващи, може да се включат.
сервиторите благодаря от мое име. Много хубаво са си свършили работа. Пожелавам щастие на младоженците, на кумовите и сервиторите да са тука, кючека да се пожелаят сами. Какво желаят сервиторите? Ах, и моята сервиторка. Алла Бога. Ајде, разберете ме, сама Гена. Шипка, пав. За изменен специал на Баре Пролесе, ново са 100. За фризьора специално. Ајде, разберете се како искате, момци. Пуф, пав. И без малко и по-стришки да знаеш. От утре! Лицето на... Комичката. Айде!